тук нарушение на Джонатан със сигурност нямаше. Проблемът дойде в последствие след сблъсъка на Антонио Вутов, струва ми се, с Рубен Пинто. Съвсем малко привърженици на Ботев Пловдив взели места в сектора за гостуващи привърженици на стадион Българска армия. Около 300 фена на канарчета все още са извън стадион и не получават разрешение да влязат. Конфронтираха се с полицията. Тази е последната информация, която получавам, но когато погледна към сектора за гости, там със сигурност няма 300 човека, който е и допустимият максимум за тази среща, според новите изисквания. Не повече от 100, може би дори по-малко. Занев, Антов, Рубен Пинто. Изправи се, изглежда и с него всичко е наред. Кристиан Малинов се бори с Лъчезар Балтанов. Стига до топката Малинов. Двамата най-борбени футболисти, може би, в двата отбора. Кристиан Малинов и Лъчезар Балтанов.